Чат, правя ли го? Слагам ли си jumpscare алърти за донейшн и за всякакви глупости? От мен да мине, айде. Бате! Аз се стреснах буквално само от факта, че го сложих. Нямаме! Мен да ме е страх никога. Тя не ме видя, нали? Ай! Не бе! Не докато бутам неща, бе! Каква е тази задънена гадна улица? Стига! Добре! Виж ги тия пушки, братле! Искам само да забележиш тия пушки! Мисля, че не мога просто да се покатера! Къде съм? Какво съм? Бате, какво ще игра тази грани? Тя не е страшна. Дори не ме е страх. Аз само фейквам. Даже не ме е страх. Това е някаква тъпа игра. Shut the fuck up. Млъкнете. Никой нищо да не казва. Shut the fuck up. Need a hammer. Сега ще видим как Кроки се отмъщава на бабата от автобуса. Който знае, знае. Който не знае, да гледа това видео. Готов съм да е гърмата, прадня! Скочу, бро! Така да... Не е вътре. Ела сега да ти кажа аз на тебе. Ела сега да ти кажа с комарил гадна. Страх ли те фана, а? Пам! Поставя, бе! Прадня! Са на къде сме? Аз за колко време няма да ме виж? Мале, какви рефлекси на геймър! Granny has rewarded you with bonus day in the house. Сега ще е реворд на един патрон. Бате, как я видя? Моля си взема са. Моля си я взема. О, what? Ма тя пак ме намери. Тук има ли къде се скрия? What? Какво стана? Някакъв паяк май ме охапа. Кме ли го? Не, край. Това аз казах, внимава, има паяк. A little too late. Знаете ли какъв ми е проблема сега? Пазя ги за шорт. Ще ги имам в себе си и няма да мога да ги отворя, докато с Тони не ги отворим, а ние с нея обикновено снимаме шортове в сряда. But I want it now! Отворих 2 бустера на стрим! И това ли трябва да оцеля? Сигурно това трябва да оцеля. Какво друго да трябва да оцеля? Добре, че го оцелих. Май фейлнах! Упс! Бъна и статусът ти избяга.